не съм болен от просто. А това сте ми предвид, не че продавам. И между другото, като един човек, който е продал акции на исторически парк, взема не повече от 1% комисион на един. Какви са тези големи комисионни, които някой са ги мислили? Няма стъпаловидно, няма на някой, който да доведе някой друг или да му се дава. Не, не. 1% е комисионата, която някой е взел от това, когато дойде клиент. Което, ако 1% комисионна ми кажете, че е голяма комисионна, нали, която се дава. Together не разбира с финансови констанции. Together разполага с допълнителни констанции. Правят ли се като финансови констанции? Има хора, които се представят, но не е точно да са. Казвам се Павел Гребчев и имам удоволствието да съм финансов консултант в екипа на Together България. Казвам се Надежда Николова и съм финансов консултант в Together България. Финансов консултант в Together България. Името ми е Румен Янков и съм финансов консултант в Together България. Моя работа е да ви дам вящите инвестиционни продукти, така че да имате парите. И времето са важните за вас.